Чакай! Искате ли да ви покажем коя е най-добрата сделка в момента на пазара? Тогава ви представяме луксозна двуетажна къща за 275 000 евро в един от най-предпочитаните райони в Благоевград, а именно село Изгрев. Това е имот, от който не са пестени абсолютно никакви средства и всичко е изпипано до последния детайл. В тази къща може да се насладите на спокойствието и уюта, като същевременно сте само на 3 минути от центъра на Благоевград. Това е перфектното място. А предимствата ли? Те са много, но нека да ви представим някои от тях. Просторен хол с големи прозорци, изпълващи пространството с естествена светлина. Практична кухня и трапезария, създадени за удобство и уют, от които се излиза директно на голямата веранда. Добре разпределени спални и бани на втория етаж, осигуряващи максимален комфорт. И какво по-хубаво? Възможност за още по-голям двор, идеален за градина или релакс на открито. Още ли се чудите? Тази къща съчетава уединение и близост до градските удобства, предоставяйки перфектния баланс за вашето ежедневие. Не пропускайте шанса да направите тази къща ваш дом. Грабвайте телефоните и нека да ви разведем из този страхотен имот.